И така, министърът на културата Боил Банов е при нас. Добре дошли и честит празник. Здравейте, честит празник. Започваме с празничното, че после няма да ви е никак леко в разговора. Какво е да си министър на културата в толкова богата исторически страна и май бедна духовно напоследък, господин Банов? Не е бедна духовност. Не е бедна на духовност държавата. Напротив, ние сме една от най-интелигентните нации. Не просто в исторически план. Просто колкото си по-интелигентен, толкова си по-взискателен. Толкова по-посочваш пороците, посочваш слабостите. И оттам се създава едно усещане, че някаква бездуховност цари. Не е така. Ех, че тактично го казахте. Въобще не е тактично, просто е абсолютно... Изобщо не сте бездуховни, напротив, интелигентни сте. И критикувате. Наистина ли така смятате, че всички, да, които ви така критикуват? Да, така е. То е съвсем нормално. Колкото ти е по-високо нивото, толкова повече проглеждаш и винаги в това проглеждане виждаш повече недъзите. Виждаш колко още имаш да учиш. Виждаш неща, които иначе не са ти правили впечатление. Вече не ги считаш за нормални, считаш ги за уродливи. И всъщност... Сред такава нация е интересно да се работи, да се твори. Кое е последното нещо? Защото има провокация винаги. Кое е последното нещо, което ви зарадва и което ви провокира? Казвате, че обичате да критикувате явно и вие самия. Кое? Зарадваме това, че коронавируса като че ли си отива. Защото не съвсем, но като че ли си отива. Дай Боже за винаги. Защото това означава възстановяване на, освен на всичко друго, и на културния живот. И в страната, и в Европа, и по света. Което е много ключово, защото пък възстановяване на културния живот означава провокация към духовното, към духовността и означава всъщност, фактически, връщане към ритъма на сърцето на света, който е нормалния, който искаш, търсиш, желаеш да прогресира. Защото бяхме в ступор. 2 месеца бяхме в ступор, целия свят. Така е. А кое ви възмути? Аз мога да ви помогна с много неща, като примери. Например, вашия предшественик Вежди Рашидов ви поиска оставката заради червената къща. Не. Това не ме е възмутило. Всеки има право на мнение. Значи, трябва някакси да се научим. Сега излиза, че едната тема я коментира много балансирано, другата много балансирано. Не е така. Просто трябва да се научим да живеем в демокрация. Все още като че ли не сме се научили. Искаме да сме свободни, ама и някакси някой да не застане да каже нещо, друг да не подхвърли нещо, трети да не изрази позиция. Това е демокрация. Това е приятно. Казвате, че е прав. Вежди Рашидов. Прав е, че иска да се срещне с Борисов и да му каже, че не се справя. Всеки, който има позиция и я мотивира, това е ценно, защото дава възможност да се сблъскат позиции и да се намери или баланса, или по-доброто да върви напред. Освен това, когато го прави явно, е много важно, защото обществото също разбира. Обществото може да прецени едната позиция, другата, да се намери верния път. А пък в обществената работа това е най-важно. Защото аз ако седа, никой не ме критикува и си работа. Вашата позиция обаче по кой е конкретно? По кой? За червената къща. Къде е истина? Червената къща, да не обясняваме цялата история, че отиде много време. Пак казвам, тя е фактически проблема с нея тръгва от нейната частична реституция 2000-та година, която е по такъв начин е реституирана къщата, че обхваща по-голяма част от салона, който е всъщност ателието, най-интересната част, и обхваща и първия надпартерен етаж, той се сече от всякъде. Трябва ли там да има дискусии? Това е, което го възмущава. Трябва да има задължително музей на Андрей Николов. Там насетне трябва да има вероятно и дискусии, трябва да има вероятно и всякакъв вид култура, поезия, литература, представяне, както и в другите къщи подобни. Кога ще си я върнете напълно, така че да разполагате с това? Значи юристите в момента работят активно. Единственият вариант е да минеме на съдебни дела и да откупиме дела, защото тя е публична държавна собственост. Нито собственика може да реализира каквото и да е там, а в същото време пречи и на нас да реализираме основата. Така че сега в частта, в която имаме, ще разположим. Съвсем скоро ще се открие първоначална изложба на големия скулптор.
но ще работим в посоката да галерията да остане цялата къща. Но разбирам, че галерията критиката... ще я работи къща. Няма да я дава на търгове, няма, тя ще работи като музей. Но разбирам, че критиката, която е била отправена към вас, вие казахте, че сте радвате на нея. Дайте да видим друга една от Майя Манолова, как ще разтълкувате, защото тя е свързана и с начина, по който вашето министерство отговори на кризата с коронавируса и на помощта. Ето какво казва тя. Говори за премиера, заедно с неговите министри, които са обещали в началото на кризата на 2200 свободни артисти минимална работна заплата като помощна мярка. Тя обаче е стигнала само до 320 души. И още творчески стипендии за хората на изкуството в размер на 3 минимални работни заплати за 2 милиона и половина. Повече, защото още тук вече тя объркала от 1000 жената. Души само 322 са одобрени. Още тук е объркала. Две мерки ги прави на една, може би за да покаже някакви негативи. Погледна го бегло от това нещо. Ни прави чест или най-малкото, ако иска да върви в сериозна политика и да спре да губи избори, може би трябва по-аналитично и екип да наеме, за да като коментира някакви сектори, особено такива ключови, такива ключови като културата, трябва да имаш много ясни данни, трябва да базираш. Не може да се говорят откровени глупости, не може да смесваш, за да може да внушиш на хората някакво омерзение, да смесваш две мерки в една. Не може да пропуснеш покрай това, което говориш, че всъщност има още 5 милиона дадени точно за тези творци, увеличение към досегашните им бюджети, които последните 3 години са увеличени 2,5 пъти. Не може да пропуснеш 20-те, над 20-те милиона за сценични изкуства, за музеи и галерии, които без да работят нищо, държавата е подсигурила на месец само заплати, осигуровки и издръжка. Не може да пропуснеш близо 9 милиона на месец за читалища, които са затворени абсолютно, но няма един човек, който да е пуснат в неплатен отпуск или да е изваден навън. Не може да пропуснеш от минали октомври 30 милиона допълнително за сценични изкуства. Не можеш да пропускаш всичко това по този начин, да се опиташ с фалшифициране на някакви данни и другото, което говори за нулева ставка в културата. Ама аз съм убеден, че тя като загуби следващи избори, ще поиска въобще отпадане на данъчната система, само и само Белким някой да тръгне след нея. Нали, тоя див популизъм, който се вихри, тук вече не може, то човек отвътре не му идва да бъде балансиран. Как да се балансираш? Казах, на какво? Обичате критиката, господин Банов. Ама обичам критиката, не глупостите. И тя критикува. Не лъжите. Лъжите и глупостите, и аз като Васил Найденов ще кажа, не ги обичам. Не мога. То ми е, отвътре ми идва, отвратително ми става. Обръщаш ми с червата. Критиката, да. Позицията, да. А да говориш откровени неистини и да се опитваш да манипулираш фактите. И то в тези времена, когато хората са толкова чувствителни. Всички хора, но особено и нашите в областта на културата и на изкуствата в частност. Да се опитваш върху това да правиш политически дивиденд. Срамна работа. Срамна. Театрите и оперите, каза министър Ананиев, че скоро ще се отворят. Означава ли обаче това, че очаквате хора да влязат в тях? Виждаме, че и могат да работят. Очаквам. Очаквате? Очаквам да влязат, защото, да, както залите. Ще ви върна към началото на нашия разговор, българин има особен усет за култура. Той потребява активно култура. Той харесва, обича, има нужда да ходи на театър, да слуша музика, да гледа танци, да гледа картини. И този усет не може да се изгуби с 2 месеца. Той не може да се изгуби с хилядолетия, както тук не се е губил, независимо от трудните обстоятелства, с които сме живели, за 2 месеца. Така че ще се върнат хората, аз съм спокоен за това. Освен това, пак казвам, ние сме се погрижили да има стабилност и в свободния сектор, през много повече пари за проекти и повече заетост, и в държавния и общинския обаче, сектор. Свободните артисти, които станаха независимите, така да скаш, които станаха толкова популярни за всички нас, които стояхме вкъщи и гледахме всички пресконференции на ИЗУС, научихме всичките проблеми в сектора. Как решихте да този проблем там? Кажете, ето и Манолова казва, малко хора се възползват от тези мерки. Не са малко. Значи реалните хора са към 1000 души, които са подали документи. Има една част хора, които въобще не са гледали условията, разбира се. Но и за тях сме отворили втора сесия, за да може си прегледат документите и да ги преработат. Има едни, които са самоосигуряващи, които безспорно вече взимат и могат да се възползват от тази творческа стипендия, от тази подкрепа. Има една група хора, които се оказа, че не се самоосигуряват, които плащат само здравна осигуровка или
Там също намерихме след дълги разговори, помогнаха колегите и от НАП, и от Социалното министерство, така че ще дадем възможност и на тези хора да се възползват от творческата стипендия. Това предизвика неразбиране обаче сред хората. Знаете, тъй като всички си казват, тази система е солидарна, би трябвало всички да плащаме за нея и когато сме назор, така да се каже, държавата да ни даде. Всички трябва да плащаме и тогава да искаме от държавата, така е. Да. Обаче... ето и великия Васил Найденов, който между другото сега почетахме с най-високата награда на Министерство на културата, Златен век Огарлие и финансова подкрепа с него върви, да е жив и здрав, още много дълго, да ни радва. И той не се е осигурявал. Това е сред българските артисти, под артисти, включвам пак да кажа вече да се уточна за кой енти път, артисти са всички поети, писатели, художници, актьори, режисьори. Нали? Това и е понятието. Той не се осигурявал, казвам. И той, всичките ни големи певци от онова време и музиканти не са се осигурявали. Артиста, това е характерно за него. Между другото, така е и в Европа насякъде. Артиста каквото вземе, изяжда го, изпива го, инвестира го в ново творчество, живее на ръба, живее на момента, мисли, че никога няма да остарее, пък и да остарее, в нашия бранш няма пенсиониране. Нали? Докато си жив, ти можеш да твориш. Така че такава е нагласата. Аз не казвам, че това е добре, но е факт. Ще се опитаме след тази криза, като премине, да работим много с хората, с организациите, за да разберат какъв е смисълът да внесеш сега, за да подпомогнеш сегашните хора, които са работили и са пенсионери. Да бъдеш солидарен, за да може след това и на теб да ти помогнат работещите след това. Ще водим такава кампания, защото явно има нужда. Да се разбере. Така е. И ние всички усетихме, че явно има нужда и някой не го разбира това достатъчно. Киноработниците дойде въпрос сега, затова си гледам и телефона между другото, за да ви го цитирам. Точно как ще ги подпомогнете тях? Ви питат. Значи в киното тяхната субсидия е съхранена. Те общо взето започват работа. При тях най-ключовото е... отпускането на мерките в Европа, за да могат, защото много от проектите, дори и българските, са копродукционни, свързани с пътуване. Това е големия ключ. Там е здравен въпроса, разсъждава се много, непрекъснато сме в кондиции с другите европейски държави, с един процесите. Тоест, върват нещата към отпушване. Не, не. То най-важното е как кого ще го пусна да пътува, ако му слоя 14-дневна карантина, как да снима. Това е проблема, но там пък има нещо много хубаво, което се случи. Забави се сега заради коронавируса, но новия закон ще влезе. Лятото до есен, живот и здраве, където киното ще бъде с 10 милиона субсидията покачена за нашето кино и ще има може би 20 милиона, може би и повече вече за продукции наши и чужди, които да снимат в страната. Така че в бранша се очакват много сериозна подкрепа от държавата. И мисля, че там добре, нещата ще случат позитивно. И на финала, буквално кратък отговор ще ви помоля. Не може да не сте видели днес поздрава на Васил Божко. Видяхте го, нали? Видео поздрав имаш. Не съм го видял. Аз ходих на паметника на Кирил и Методий да поставя цветя и видях страхотна опашка от неорганизирани хора с семействата си, с децата си, с по един букет цветя. Опашката се виеше до след университета. Красиво. Изчаках си с удоволствие. Какво казва господин Божков, чиято колекция в крайна сметка Министерство на културата отговаря за нея. Казахте, че според вас тя е съхранена по правилния начин, но той казва, че отношението към културата е варварско. Подкрепяте ли това за финал на разговора? Не. Ако е казал така, не. Не му прави чести на него. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Министър Боил Банов на гости в студио.